Бюджетът на България задава все повече въпроси към управлението на страната. Продължават сигналите за прекомерни разходи, които могат да попречат на целта за 3% дефицит. Затова и Bloomberg попита водещи експерти. Има ли нужда от повишение на данъците в България? Важно е да разберем какви са вариантите за допълнителни постъпления в държавата. Има по-скоро нужда от намаляване. И то не в така наречените прагове, ставки и така нататък, а има нужда от по-добро отчитане на инвестициите по модел, който е приложен в Естония. А няма нужда от промяна в данъците, поради проста причина, че след големите промени в данъчната система от 2007-2008 година, въвеждането на така наречения равен данък, до сега фиска се справя абсолютно добре с всичко, което има като предизвикателство, независимо дали става дума за дефицити временни, кризи в формирането на дефицити, като примерно плащанията по загубено дело арбитражно с Атомстройекспорт, или става дума за загуби, свързани с спасяване на такива казуси, като фалита на корпоративна търговска банка. Бюджета винаги би могъл да бъде балансиран при сегашната система и това балансиране се дължи на правилата, въведени в управлението на фиска от 2012 до 2020 година. Това, което има нужда в момента, е намаляването на разходите. Тези разходи са не съвсем смислени, доста рискови и ако продължава така, ще имаме криза, подобна на примерно тази от 2009 година. Тоест висок бюджетен дефицит и съответно отлагане на други неща, които са важни от рода на влизане в еврозоната и така нататък. Другото нещо, което е много важно, е, че неефективността на разходите проистича от политическа нестабилност. Но тогава, когато бъдат променени дори малки сегменти в сегашната данъчна система, например необлагаем минимум, то тогава системата фактически се деформира и става прогресивна. И онези, които са на прага на необлагаемия минимум, ако не е прогресивен, да речем, няколко ставки, ще трябва да изберат дали да работят повече, да отчитат повече, или ако са много близо до прага, съответно да не отчитат данъци. И загубите при такъв сценарий, при такова въвеждане, са вероятно някъде около 2,5% от брутния вътрешен продукт за тази година, което означава, 1,5% от брутния вътрешен продукт за тази година, което означава от 2,5 до 3 милиарда. Което означава, че по никакъв начин с подобна промяна, дори такава наглед минимална, не могат да бъдат решени никакви проблеми. Има различни мнения за бюджета през тази година. Някои експерти настояват, че той ще изпълни заложената цел от 3% дефицит, докато други смятат, че многократно ще я надхвърли. Предстои да видим и пълната картина за приходите. Има по-скоро нужда от реорганизиране на разходната част на бюджета, т.е. по начин, по който зарежда в момента приходите, всичко върви според представяне миналото година средносрочен план. Тоест, това, което виждаме, е едно доста добро представяне на преките данъци, т.е. там събираемостта е абсолютно добра, и допълнителен инфлационен бонус при косвените. Тоест, по-скоро въпросът е какво ще правим средносрочно с ръста на разходите в бюджета, тъй като там всъщност се случва този голям дисбаланс, който виждаме последните няколко месеца. Разбира се, важно да отбележим тук, че работим така един предварителен анонс на министъра на финансите, не сме видяли реалните измерения на бюджета, който е представен. И в този смисъл е възможно това, което е представено като ръст на разходите, особено по линия на разходите за издръжка и разходите за заплати, да не е пълната картина. Тоест, или ръста да е по-малък, или да се окаже по-голям съответния бюджет. Тук най-вероятно просто служебното министерство на финансите иска да отложи до максимално възможен момент представянето на техния проект за бюджет. Надеждата, че ще има реално политическо представителство, което ще се нагърби с нелеката задача да представя бюджет с балансиран под 3%
дефицит бюджет, който на този етап е по-скоро непостигнат. В този смисъл тук има нужда от най-вече реформи в разходната част. Като няколко много ясни примери за това са напоследък доста агресивната експанзия на някои разходи, които минаха през парламента, т.е. предимно в парламент се правеше бюджетна политика в последните периоди на доста кратки легислатури, като държат по няколко месеца. Да речем, вързаното на разходите за висше образование с брутния вътрешен продукт в страната и такъв пример там споразумението беше за малко под процент. Доста остро възрастно военните разходи, такъв пример, като там се говори дори за гонене на 2% от половина от брутния вътрешен продукт, малко над това, което България обещава като членка на НАТО, което е 2%. Приятен механизъм за минималната заплата, който ще увеличава допълнително разходите за труд, тъй като тази година имаше доста голям ръст, до 933 лева, но до година ще още по-голям, дори до почти 1080, 1077 точно число, което ще е новия размер на минималната заплата. И в този смисъл всички тези мерки тежат на бюджета и съответно, ако наистина видим един нов парламент, който застане зад стабилно правителство, което би имало желание да балансира бюджета до 3%, най-вероятно именно към тези мерки ще трябва да се насочи. Може би такъв друг в пример с разходите за здравеопазване, там виждам доста голям ръст, много неоправдан, без да се търси някаква ефективност, без да се търси някакво подобрение на реалните показатели на здравната система, но бих това има много сериозно увеличение на бюджета за здраве. Всички тези неща тежат и ще тежат все повече и повече. Тук разбира се важно въпрос всъщност да ми преследваме еврозоната, тъй като такъв пример, да речем Румъния, която се отказва от постигането на тази цел, но тъй като има много голямо разминаване между приходната част на бюджета и разходите, като те пък по-скоро има проблем с приходите. Що се отнася до конкретния въпрос за данъците, аз по-скоро не виждам политически консенсус за увеличение на данъчното бреме, особено по линия на плоския данък. Ако си спомняте, имаше една мисия на Международния валутен фонд в България преди няколко месеца, който беше така дойдено с предложението за изоставане на плоския данък, за въвеждане на някаква форма на стъпаловиден данък с увеличение за по-богатите. И в бюджетна комисия това предложение беше срещу нощ абсолютно всички парламентарно представени партии. Тоест, от една страна няма политическа сила, която да застане зад увеличение на данъците в България, а от друга, то няма най-вероятно да реши трайни проблемите с балансирането на бюджета. По-скоро наистина фокус трябва да върху разходите и силно се надявам, че ако наистина успее да бъде излъчено редовно управление с стабилно правителство, с голямо мнозинство в парламента, именно върху обръщането на голяма част от тези така, по-скоро извънредни парламентарни решения за увеличение на разходите, ще влезе в фокуса на диспута, а не толкова върху увеличението на данъците и осигуровките. През последните няколко години разходите в държавата сериозно бяха завишени. Според доста експерти, заложените идеи за повишаване на минималната работна заплата не отговарят на икономическата реалност. Не може непрекъснато да запълваме дупките на неефективни процеси и системи в държавното управление с нови данъци. Дори да има нужда някъде в бъдещето, в средно отдалечено или по-отдалечено бъдеще да се дигат данъците, това може да се направи само ако преди това или синхронно с него се вземат мерки, за да може системите, за които ще плащаме, да бъдат по-ефективни. Ние не сме доволни от начина по който функционират системите в държавата. Нали, това ни е повече от ясно. Нали, примери, колкото искаш. Не може да пълним кацата без дъно. Ако трябва да обобща. Наблюдаваме мнение за повишаване на данъците в страната, за да може повишението на доходите да продължи. Смята се, че допълнителни данъци ще гарантират и покриването на дефицита в бюджета. Нека да кажем следното. На първо място за повишение на данъците говорим, когато имаме неефективна фискална политика. През 2013 година една голяма банка фалира, заговори се. През 2020 година глобалната пандемия от COVID, която се случи също, доведе до такъв дебат. Сега в момента какво се е случило? Нито има екзогенен външен шок и нова пандемия от COVID, нито пък някакъв вътрешен шок от типа на фалит на голяма структурна банка. Икономиката даже към момента има стабилни показатели, икономически растеж, тенденция на покачване за следващите 3 години.
не е ясна причината, поради която се говори. Тя всъщност е ясна и сега ще изясним експертно. На следващо място, увеличението на данъците винаги трябва да се слага в един определен контекст, и то е, че данъците са инструмент на фискалната политика. Но фискалната политика е политика. Тоест, първо имаме фискална система и след това чрез инструменти водим определена политика, която е насочена на някъде. А увеличението на данъците, т.е. използването на този инструмент без ясна цел, просто запълване на някакви бюджетни дупки, не е политика. Какво би било политика? Например, ако гледаме, че частните инвестиции са много ниски, 17% вместо средно за ЕС 23%, ние трябва да си зададем въпрос как да ги стимулираме. Чрез увеличението на данъците бихме ли ги стимулирали? Ако те станат още по-ниски и ако имаме по-високи данъци при нулев икономически растеж, това ще напълни ли бюджет? Не. Ако ги увеличим, ще привлечем ли и преки чуждестранни инвестиции? Ако увеличим данъците и направим, да кажем, системата прогресивна или с по-висока ставка? Ми не, те преки чуждестранни инвеститори почнаха да бягат заради други грешки, други грешни инструменти, като административно регулираните заплати от правителство. Не само минималните заплати в публичния сектор, които вдигат средната в частния сектор. Тук нека да дадем пример и в същото време да разбием един синдикален мит. И то е плоски данъци само в развиващите си държави ли има? Какъвто е пропорционалният данък в България? Има ли такъв и в силно развитите държави, който да е добър инструмент за фискална политика? Има. Естония, държава членка на еврозоната, държава с два пъти, още веднъж повтарям, брутен вътрешен продукт на човек от населението по реални цени, два пъти, има плосък данък и корпоративни, и подоходния плосък. Много германски фирми се регистрираха в Естония. Естония на първо място в OECD, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, на ефективност на данъчната система и е с плосък данък. Така че просто така да говорим, че нещо не работи и да хвърляме някакви митове, че го няма другаде, не е вярно. Редица други държави и в Европейския съюз имат елементи на плосък данък, но няма да отиваме нататък, ние ще се върнем към България. Просто целта беше да се покаже, че той може да бъде ефективен, когато е инструмент за данъчна политика. В Естония той е инструмент за привличане на инвестиции. И там инвестициите са, например, в определени години стигат 27% от брутния вътрешен продукт, т.е. с 30% над българските, говорим се, над трета. И така, в България къде е проблема? Преди да говорим за увеличение на данъците, трябва да видим първо данъчната събираемост. Ами в тази година 13% имаме отгоре данъчна събираемост прямо планираната. Тоест, данъците върват добре. Едно от тяхно увеличение би предизвикало обратен ефект, би охладило желанието на бизнеса и данъкоплатците да плащат, защото би било прекомерно, защото в момента общата фискална тежест е почти 40% по данни на Европейската комисия в България, при 35% в Великобритания и 33% в САЩ. Тук няма да коментираме други държави. Разбира се, има държави с по-висок процент на фискална тежест, но тези държави са неефективни икономики в ЕС, към които ние не се стремим. Тогава, ако приходната част на бюджета върви с преизпълнение на събираемост на данъци и осигуровки, то над 12%, което е доста добро, всяко преизпълнение над 10% показва висока ефективност, проблема очевидно е в разходната част. И проблема, всички знаем, че е в разходната част. След 2020 година, тогава имаше, разбира се, глобална криза, екзогенен шок, пандемията, рязко се разхлаби разходната част на бюджета. В България промениха се правилата, тези 40% по закон за публичните финанси спряха да отчитат евросредствата и външните средства. Дефицита, правилата позволиха да бъде не 2-3%. Това, разбира се, доведе до сериозни проблеми и въпросът е за какво се харчат тия пари.
Ами те се харчат за увеличение на заплатите на публичната администрация, на която първо размера не е променен отдавна спрямо населението, това е известно, но второ, ние не мерим ефективността на публичната администрация. В разходната част има големи проблеми и те са свързани с това, че ако ще увеличим заплатите на учителите и университетските преподаватели на 125-180%, това трябва да стане спрямо средната, това трябва да стане спрямо постигнати резултати. Ако на следващите тестове PISA българските ученици се представят по-добре от преди, да, това правило за 125 ще важи. Ако не се представят, да е не повече от средната заплата. Така и в всички други области трябва да има ефективни инструменти, спрямо които да се наложи ефективност на публичните разходи. На следващото място в повечето министерства има дирекция правна, дирекция по обществени поръчки и делата се възлагат на външни адвокати. Е, в крайна сметка да накупвате три пъти за едно и също нещо ли ще плащат. Тоест, разходната част на бюджета на практика в момента е в хаос. Аз така категорично го твърда. Не само заради това, че със 7 милиарда се увеличават разходите за издръжка на персонал и за издръжка на ведомствата. Т.е. разходите за възнаграждение на персонал и за издръжка на ведомствата се увеличават 7 милиарда сега. Само това е достатъчно да вдигне данъците. Въпросът е какво получават данъкоплатците на среща. В смисъл срещу това. Да не говорим, че държавните служители не плащат осигуровки, осигурителната тежест нараства. В заключение бих казал, че данъците са само инструмент на фискалната политика. Ние в България нямаме цели на фискалната политика. Когато говорим за данъци, винаги е в някаква кризисна ситуация за пълване на бюджетни дупки, но това не е фискална политика. Трябва целите на фискалната политика, разбира се, учебникарските цели са увеличение на икономически растеж, стимулиране на инвестициите, но ние трябва да имаме цели на фискалната политика за преструктуриране на брутния вътрешен продукт към високотехнологичен и структура с висока добавена стойност. Също защо не и социални цели, но отново базирани на икономически индикатори, а не просто да кажем да увеличим данъците. Също така бих казал, че увеличението на данъците, дори удвояването му няма да реши проблемите, ако не се сложи в ред разходната част на проблема. Дори да удвоим данъците, казвам го категорично, това няма да реши по никакъв начин проблемите. Защо? Едни прости изчисления. До 1200 лева заплата взимат 45% от активната работна сила. Те ще са с необлагаем минимум или ще са с ставка много по-ниска от сега, ще да кажем 3%. Какво ще влезе в бюджет? Нищо от тях, от половината. За останалите обаче данъка ще се утрои. Те разбира се, че минат веднага в сивия сектор. Не се правят така нещата, защото когато говорим за увеличение на данъците, трябва да имаме в предвид, че автоматично това води до необлагаем минимум за тия, които са на минималните доходи, а тъй като в България доходите нарастват административно, не свързано с производителността на труда, това кара работодателите да концентрират всички около нарастващата линия на доходите. Т.е. всички отиват на минимума, който се повече нараства, който ще бъде с необлагаем минимум. И това с 45% от активната работна сила, които ще внасят много в бюджет. Така излиза, защото скачането на минималната работна заплата ще ги погълни тези хора, които са до 1200 лева през следващите две години. И тогава, ако половината ни плащат, за другата половина ще с данъци между 30 и 50%, което е абсурдно. Те, разбира се, няма да ги платят. Така че това са към момента химери, които искат да заобиколят разговора, който би имал тежка политическа цена за налагане на ефективност на публичните разходи. Тоест, казано и направо, и съкращение в държавната администрация при осмислене на част от инфраструктурните проекти, които могат да бъдат финансирани с евросредства или по друг начин. Повечето експерти обаче смятат, че повишаването на данъците ще има сериозни последствия, когато говорим за привличане на външни инвестиции и реална събираемост. Настоява, че вноските на данъци значително са се повишили след въвеждането на плоския данък. Първо, ще има една мантра, че в България данъците са ниски, което не е вярно. Българският бюджет разпределя близо 41% от БВП. Така че по-скоро трябва да се зададе въпроса въобще дали не са ни твърде високи данъците, а не дали трябва да се повишават.
реално страните около нас правят много проактивни политики в това да привличат индустрия с висока добавена стойност. И темата не бива да бъде дали трябва да увеличаваме данъци, защото 100% от нищо пак е нищо. И истинският въпрос, който трябва да се разисква, е как да направим така, че да увеличим базата, от която всъщност данъците се взимат. Така че тези 41%, които преразпределяме през бюджета, всъщност да са 41% от много по-голяма икономика, отколкото е в момент. Така че това е, така се каже, основният отговор и наистина заиграването с тази тема дългосрочно ще увреди интересите на България. България все още се надява да приеме еврото в близко бъдеще. За да реализира това, страната трябва да изпълнява бюджетните условия. Очакват се решения за това изпълнение и за запазването на динамиката в повишаването на доходите.